колкото му е дадено. Да. Вчера беше голямо спокойствие. Трябва да разбере само за ти имаш 5-6 човека. Да направят на валица. На лулата и да занимаваш 30 минути. Това беше. А 13-та с Симон. Какво да му звъниш, че не става, защото спитко го пробва аз. Едва мога да пробвам батерия, но не се занимава. Със софтуера го пробваме. Там не ми клика, че това е блокиране. Нищо не може да направи. Само пробвам с софтуера, защото той човека му е важна информация. Информацията е важна. Да му предложим ли? Няма смисъл да справя. Платката е проблем. То диагностика няма да му пишем. Ние не сме го отваряли, а пък той няма да пробваше реално. Да, някой показва с батерията, но много му съмнявам да стане с батерията. Тук ни да пробва да вземем 24 лева. Той не е зароптал да се обажда. Той стои от точно. А? Той отдавна стои този от коя дата? 27 марта, аз му казах, може би до края на седмицата. Предната, то стана и тая седмица дойде. Това не пробваме с едно разкачане да му вземем 24 лева. Това човека го оставя за диагностика и ние сме го погледнали и да му се обадим. Да му кажем, не ставаш. Мисля, че си изгубя само времето. Или 24 лева ще му пишем на какво? 24 лева. И се заслужава доста на... Какво беше това? Няма едно. Няма едното, дойде. Или то по-хубаво, като го закачиш, да се обадим тогава. Той сега дали ще е готов за информация. В смисъл дали ще стане.
Той тръгна, бе. Не тръгна. Само така ли прави? Ти гледаш някаква медия да му прави. Медия, ако не стане с батерията, няма смисъл вече да си оттам нататък почва голямото губене на време. Може да пробва с материали. Нагряване дали ще тръгне самия процесор.